сега да умира Ангелова. И умира Ангелова развива паралелно в годините и двата си таланта. Рисуване и музика. Има награди от конкурсите Андрей Стоянов, Орфееви таланти, Вива Пиано, Трикси. Особено ценна за нея е специалната награда за българска пиеса, която спечели миналата година в Пловдив на националния конкурс Милчо Петров. Това стана причина Любомира да получи покана и именно тя да бъде участникът, който откри конкурса Милчо Петров през месец юни тази година. Любомира ще изпълни соната първа част от Бетона.